Влогмас ден 11. Никога повече не. Съжалявам. Аз пищях доста. Аден календар за жени с папи и гащи. Няма как да ни я купя. Приятели, и добре дошли в Влогмас ден 11. План няма, но сега ще ви водя в Olive Garden. Италианска кухня, много известна в Америка. Ще ви обясня малко повече като влезем. Вървим да хапваме, защото е 3:40 и умирам от глад, нищо не съм яла днес. Да, това е Olive Garden, ресторант, който е много известен като франчайз навсякъде в Америка. Италианска кухня, докато се храните, ви предлагат салата, която е безплатна, и хляб, който също е безплатен, breadsticks, всичко е много вкусно. Много от хората в Америка твърдят, че това е като полуфабрикати, храната не е вкусна, но аз съм на друго мнение. Безплатен хляб и салата, кой би го отказал това се пак? Във вчерашното видео ви обещах, че ще пробвам маслина и е време да го направя. Опитвала съм маслини преди, но този път реших да предизвикам себе си в клипа и определено не ми хареса, не е моето, не се легавя. Знам, че много хора са фенове, просто не. Отвръщаваме по всякакъв начин, като го дъвча, като го докосвам, не. Ръда на нещата, сдъвках малко от маслината, но просто нямаш как и го изплюх. Никога повече, не. Съжалявам, това бих. Оправих се вкуса със студения чай и ми донесха основното хапване. За разлика от маслините, обожавам гъби, а това са спагети с крем сос от гъби и пилешко месо. Беше уникално. Днес е петък, 9-ти. Пуснах видеото за 22 неща преди края на 2022. И нямам някаква практическа идея за днешният 11-ти ден от Влогмас. Затова реших да ви взема с мен на един късен обяд и ранна вечеря из магазините и да ви дам един лайф апдейт. Че в къщата ми има мишка. И е малко притеснително, няма да ви лъжа. Сложих и камера, за да мога да ви я покажа. Да, и ако я заловя и фана с камерата, ще бъде много интересно. Мисля да наричем този клип Christmas Nightmare за мишката. И по принцип аз нямам страхове от много неща. Не мога да кажа, чак се страхувам, но да, пищях доста. Но това не е важно. Важното е, че ще я хваним, убием и премахнем от къщата, да се надяваме. А сега специално заради вас и както видяхте, опитах и маслини. Повече няма да ги опитвам. Дала съм им достатъчно възможност. Влизам в магазините и ще се видим. Ето ви малко коледна украса в магазина. Все пак, нали сме на Влогмас. След това ядене много ми се доспа и сега сме по магазините, но на мен ми е много умряло. Ще ходим до Таргет и да вземем отрова за мишката, така че влогът ще е интересен. Ще ви държа в постоянен апдейт. Днес нямам нищо плановано коледно, но ще бъде един прекрасен следобед заедно с мен. А вечерта трябва да уча за софтуни, защото Влогмас ми взема цялата енергия и нямам време да гледам лекциите, които са по 3 часа. Но като мине изпита, който е другата събота, ще ви кажа как е минал. Обихме се до Bath & Body Works. Всички неща са по $5 за грижа за тялото. Имаме лосьон, душгел и шимър за тяло. Напазарувах и се отправих към следващия магазин. Вижте с какво съм набита аз. И вижте какво намирам тук. $50, аз купих за 35, така че браво, Black Friday не беше чак такава лъжа. И ето ги моите, аз ги взех за 60, тук са за 100. Това са цените, ви го казах, за да видите, че в черния петък все пак не е лъжа. Аз съм в Marshalls и до тук ще вземем нещо, после отиваме към Target и до магазина да си изберем някакви продукти за хранене, защото няма нищо вкъщи. И да, после да учим, много сме заети днес. Както преди съм ви показвала, много продукти за лице и за други неща. Но вземам се ето това. Никога не си махам грима с нищо друго, освен с тези балсамчето. Измивни. Очудващо, този път в Marshalls има The One Enki List, тази марка, която аз много харесвам, тази козметика, която е подобна на The Ordinary, но на мен лично по-ми харесва. Има NYX, като никога, вижте. И също така друг, който направи впечатление, напълнете си окото, да. Имаме Estee Lauder, Шишейдо и Мурат, което е вау. Заредили са се този път. Тук попадаме на една готина чантичка на Michael Kors, но е $90. И според мен малко не си заслужавам, иначе е много сладка. Ето тези модерните с пухчета вече.
изобилие от чанти. За хора като мен да оплакнат и те окото. И нещо мен лично, което много ми харесва. Тези неща, които са запътувани. Едно малко кантарче за мерене на куфари. Вижте, това е одеялце. Да се го сложите на куфара. Всичко изглежда много готино. Друго готино нещо, което правя като съм тук. Неспресо, защото имам кафе машина. Събирам всички капсули, тази голяма труба. И ги изпращам на компанията да си ги рециклират както те искат. Това нещо е готово за рециклиране. Така че го изпращам обратно при тях безплатно. Мисля, това е следващото видео. Това е някаква кутия, която продава този магазин Michaels. По принцип е за неща, които да си купувате и да сработвате сами. Купувате тази кутия и не знаете какво има вътре. Дали няма да е интересно да купя кутия за 10 долара и да видим какви неща ще има вътре според вас. На мен ми изглежда задоволително интересно за видео. Пък да видим дали ще се реша. Приятели, намираме с Home Depot и ще търсим с какво да трепем мишката. Вижте какво. Е така ще я трепим. Като ме напада. Тя не ме нападна, но да има следващото нещо това. Вече съм в Target, вземам си един Red Bull за разходката, плащам си го ето там. Target е много известен магазин в Америка, където се предлагат и хранителни продукти, и дрехи, и обувки. Не са маркови, но са много известни и скъпи. Не знам защо е така, всеки обича да ходи там, включително и аз. Купих отрова за мишките. Ето го с Red Bull-чета, отиваме да разгледаме и частта, която обичам в Target, и тя е тази Beauty Chase. И търсим адвент календар. Имат се всичко, всички марки, малко като Diem, ама доста по-скъпата версия на Diem. Revolution, Elf, NYX, всичко, погледнете. И тук ми е любимата секция, всички тези неща, дребните, на всякакви марки. Вижте примерно това. It's a 10 travel size. Също така, сух шампуан, travel size. Маски за лице. Примерно мицеларна вода, travel size. Единственото място в Америка, къде съм виждала Bioderma. Ето тук, 11 долара, струва това шинзе, 250 мл. Имат пачове за лице, travel size, всичко, което си помислите, много е готино. Но другата ми любима секция, сега ще ви покажа нея, пак е за travel. И тук вече всичко си е направено точно за пътувания. Ето тук, виждате носни кърпички, салфетки. Слънце защита на Neutrogena, 2 долара. Слънце защита. Ето тук има шампуани. И тук има примерно дезодоранти за 2 долара. Много готино. Тук се зареждам преди да пътувам. Следващата спирка е Audi, да видим дали ще намерим нещо там. Нещо, което не знаете за Америка, тук количките не се слагат стотинки за тях. Единственото място, което се прави това е тук в Audi. Вижте, feels like home. Друга полезна информация, това е немска верига като в Lidl. И Lidl има в Америка, което е странно и интересно, но не е наблизо, затова се възползвам от Audi. Има някои неща много готини, други неща са доста убити. И повече пъти идвам и нямам представа какво искам. Само вижте какъв избор от кашкавали има, като започнете от Swiss, тук е American, Mozzarella, Mild, Cheddar, Kobe Jack, Pepper Jack. Аз не си спомням България да има толкова сирени, ето Pepper Jack пак. Погледнете, колко кашкавал. То не е сирени, да има кашкавал. Гледайте. Ей, това всичкото е кашкавал. И по принцип Audi е като Lidl, има такива седмица. Френска седмица, немска седмица, италианска седмица. Тази седмица не знам какво е, но ще ви разходя да видите. И всяка седмица имат различни неща. Вижте колко много коледна украса, свещници по 9 долара. Гледайте, тук направо коледно приключение. Ако не знаете, аз търся адвент календар. Харесах е този, може да е той, но погледнете сега, значи адвент календар за жени с чорапи и гащи. Мисля да взема него. Ето го. Чорапи, бело, ластик, топ. Няма да се чудя, направо вземам medium size. За чорапи, бело, ще бъде един много забавен влогмас. Значи аз можеш да си избра адвен календар, да създаваме неща, да творим, но не. Аз избрах с гащи и чорапи. Нямам търпение от 12 число, което е понеделник. Просто няма търпение наистина. И тук е замразената част. Вървя, какво да видя.
гръцка баница. Просто то беше яхинско. Няма как да ни я купя. Вземам си една да хапнем. И другото, което ще се взема, е броколи хапки. И последното попадение, което ще се взема от Audi, е тези класанища. 8 броя, а цената им е $5, което е много добре. Нещо интересно, това нещо беше станало много вайрал в TikTok и беше за $6 точно. Стана супер известно и дигнаха цената на 8,50, но е много вкусно. И така, аз вече се прибрах, сложих се грим, защото ще снимам следващото видео, което ще е отварено на мистериозната кутия, която купих. Всъщност, която купих, вие не знаете за това. И също така, в следващото видео ще започнем да отваряме адвент календара, който се състои от бело и чорапи. И ластик. Според мен ще бъде много вълнуващо. Нямам търпение и нека да ви покажа какво всъщност си купих. Ако не сте чували за този продукт до сега, имам го в DM, това го знам със сигурност. Казва се Clean It Zero, Zero, не знам. И го видях всъщност от български инфлуенсър преди, ето го и него. Сега ще го отворим, цената е $13. В България не знам колко струва, но го купих в комплект, така го продаваха. И между другото, смешен факт, аз току-що приключих моята опаковка, ето тази, в банята. Много съм доволна, нямам от нищо друго нужда за разтваряне на грима, както това, страхотен продукт. 100% ви казвам, че е много добър. И в комплекта за $13 идва с ето тази малка тубичка, която не знам колко грама е между другото, трябва да погледна. Идва и с измивен продукт, ето този. И с кърпа, розова кърпа за лице. Трите продукта за тези пари са страхотно попадение. Нещо друго, което купих, е от Bath Body Work. Този Diamond Shimmer Mist, който всъщност е доста лъскав. Да, топ. И няколко други неща за подаръци. Ще се радвам, ако харесате видеото и се сабскрайбвате, защото утре и като цяло всеки ден до 25 декември ви очаква видео от 7 часа, а утре отваряме адвент календара, на който аз се вълнувам много и също така мистериозната кутия. Благодаря ви много и ще се видим!